Здравейте, казвам се Михаела Бейчева, на 18 години. Възпитаничка съм на СОУ „Екзарх Хантим I“. С какво обичаш да се занимаваш през свободното си време? Свободното си време обичам да го прекарвам с моите роднини и приятели, защото те са най-ценното нещо за мен на този свят и е изключително важно за мен. А какво е за теб конкурсът „Царица Роза“? Това е една невероятна възможност, защото този конкурс се провежда от много години и една огромна традиция. И аз съм изключително горда, че участвам в тази традиция. Какво е за теб Казанлък? Казанлък е един от най-красивите градове в България. Също така всички граждани са абсолютно горди от това, че сме притежатели на това невероятно културно наследство, а именно на траките и техните съкровища. Също така и българската маслодайна роза, която нашите предци произвеждат от хиляди години. Какво те впечатлява най-много от културното наследство, което са оставили траките? Естествено, маската на Терес, тези фини изработки, които са правили хората по това време, са просто невероятни. Даже и сегашните технологии е трудно да бъдат направени по този начин. Какво искаш да пожелаеш на казаночени, които те гледат в момента? Нека да посетят абсолютно всички музеи, да знаят, да се гордеят с това, а и да го предават и на други наши посетители и да приканват чужденците да посещават нашия град.